ще те отпряна. Ако ми попречат, ще ги убия. Пау, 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 пау. Дяволите плачат, ще те няма, няма. Питат ме за теб, сърцето ми не крия. Да бе, да бе, за тебе ставам звяр отма. Капя като кобра и на себе си не мога да помогна. Само аз мога да те правя и доволна. И бясна, и после да те прозна. Беше като гасно, беше десперадо. На леглото ми гърмя като граната. Ти дойде и се вилня като торнадо. Беше микс между фого и балада. Не си способна да седиш самотна. Моята роля беше да те правя мокра. Да не си отровна, не мога да ти смогна. Тото ти е, дето искам да я потна. Не питай защо, само здраво се дръж. Ще ми носиш, когато отсваля те веднъж. Тайсън! Как да те обичам, ще те открадна. Ако ми попречат, ще ги убия. Пау, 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 пау. Дяволите плачат, че те няма, няма, няма. Питат ме за теб, сърцето ми те крия. Да бе, да бе, ля, десен, глей как се прави. Жан, Джун, глей как се прави. Не те е типа вяра, че превърта. Само да те видиш на изкърта. Балет Магаданци, група Кукубен. Добър вечер, уважаеми зрители. Добре дошли и на вас, скъпи гости в моето студио. Здравейте, радвам се да ви видя. Добре дошли. За мен е част, чест. За всички нас е привилегия, че сте тук. Уважаеми зрители, снощи по повод на информация от BTV новините, че сцената на откриването на Пловдив, културна столица на Европа, струва 2 милиона лева. По повод на това, аз изразих едно съмнение, защото съм гражданин, защото тия пари са похарчени, наши пари там. Изразих едно съмнение, че тази сцена не може да струва 2 милиона лева, защото аз съм я наемал тази сцена за концерт на стадион Васил Левски и тя струваше 681 хиляди лева. Изразих това съмнение по телевизията и поисках, тъй като аз съм гражданин, както каза, гражданин на България, а това са държавни пари, поисках Пловдивската община да покаже фактурите, защото ние живеем в цивилизована държава и всеки разход се фактурира. И тогава, като е фактуриран, фактурите са доказателство за парите, които си похарчил. Това е истината единствена, неповторима. Те да покажат техните фактури, аз да покажа моите фактури за доказателство, уважаеми зрители. И настана, както обикновено, една голяма говорилня. Пловдивската община обяснява някакви работи. Вие, уважаеми зрители, коментирате съвсем логично в интернет някакви работи. Но моите фактури така и така си стоят самотни. Пък аз нямам никакви пловдивски фактури. Не съм видял никакви пловдивски фактури. И искам да ви кажа по този повод две неща. Първо, уважаеми зрители, вие не смятате ли, че е правилно като граждани на България да държим сметката за това как се харчат нашите пари? Наистина, бе, уважаеми зрители, не ви ли пука как се харчат вашите пари, нашите пари? Не ви ли пука за това? Не ви ли дреме? И няма никакво значение дали тия пари се харчат за сцени, за магистрали, за обществени сгради, за водопроводи, за каквото и да било. Защото ние, уважаеми зрители, ще направя една метафора, сме като едно семейство, като едно голямо семейство. Гражданите на България сме едно семейство. И трябва да имаме много точна представа как се харчи семейния бюджет. Не е ли такава вашето семейство, уважаеми зрители? Вие в къщи нямате ли представа за какво давате пари? За ток, за вода, за жилището, за поправка за децата, за училище? Така е България. Като едно голямо семейство и трябва да имаме представа как се харчат парите от нашия семейен бюджет. Защото ако не го правим, уважаеми зрители, значи не ни пука за нашата собственост и постъпваме безотговорно към семейството. Пък аз не мисля и не вярвам, че това наистина е така. И второ, това, че Пловдив е културна столица на Европа, това е прекрасно и аз се радвам много, но пък смятам, че за да може истински да се гордеем, всичко в Пловдив трябва не само да е културно, а и почтено. И понеже аз съм голям привърженик на фактите, уважаеми зрители, аз обичам да се опирам на факти. И това е смисълът, уважаеми зрители, като има факти. Всичко друго е само говорилня и то свързана с емоции. А емоциите обикновено, уважаеми зрители, са грешен съветник, лош съветник. И тъй като по случай, този случай, по-точно с Пловдивското откриване, много се разшумя,
пък аз нямам техните фактури. Единственото, което мога да се опра, са цифрите за разходите, които извади Общинската фондация Пловдив 2019. Някои неща в тия цифри звучат, как да кажа, право ненормално. Уважаеми зрители, аз съм правил много концерти. Не искам да приличам на оня доктор Ливайн, който казваше, преглеждал съм хиляди пациенти, но... Наистина, за моите години, с моите колеги, много различни, но много концерти. Из цяла България. Много концерти. За пръв път стартирахме да правим концерти по стадиони. По площади, по стадиони, по зали, в чужбина. Много концерти. И съм наясно тия концерти как се правят. Казвам го чисто практически. И го казвам с чисто практически съображения. И някои неща в тия цифри, които извади тая фондация, ми приличат на поговорката на краставичар, краставици да продаваш. И сега, за да коментираме тези информации, тези цифри, при мен е човека, който практически се е занимавал с реализацията на хиляди наши концерти. Това е Евгений Димитров. Здравей и добър вечер. Добър вечер. Искам твоето мнение. Първо да кажем на зрителите ясно, че това го правим само, за да е ясно какво се случва, защото всичко друго е, да използвам думата, пунтамара. Не е много ясно какво става. Абсолютно съм съгласен. И поради тая причина да е ясно. Все пак да кажем, че тези цифри, които ги извадиха, са на принципа една жена каза на пазара. Всеки може да извади всеки цифри, всеки сайтове. Те не са подкрепени с никакви доказателства. Но да видим тия цифри. Какво, Евгений, ти днеска проучи, след като ти казах, че искам да знам какви цифри са извадили от тая Пловдивска фондация? Аз се опитах да обединя всичко в едно, защото непрекъснато четем от два дена всякакви цифри, които се впрягат нагоре и надолу. И всякакви импровизации имаше по тази тема. И опитах се от това, което има все пак като някакъв вид документация, да го извадя и да го сложа на едно място, за да направим някаква така елементарна сметка. Тече много Само още веднъж да кажа, уважаеми зрители, че това са пари наши на държавата. Да не забравяме. Да не забравяме това. Когато ние правим един концерт, ние го правим, това са частни съображения. Всеки човек може да избере да си купи билет и да дойде на какъвто и да е концерт. Но тогава, това е инвестиция. Аз инвестирам предварително, за да може хората, които дойдат на концерта, се забавляват. Но все пак това е частни взаимоотношения между нас и всеки един зрител, който решил да дойде. Но когато това са държавни пари и са без билети, а зрителите са просто там дошли да гледат, ние искаме да знаем как са похарчени тия пари. Това е нормално. Ето, това ще се опитаме да направим. Първо да кажа, че всичко, за което говорим, всъщност е на база на оферта от 10 септември 2018 година. Ние нямаме никакви други документи, които да са извадени и по които да съдиме за това как реално са разходвани всичките тези средства. Аз съм направил една с режисьора така графика, с която зрителите също ще могат да видят това, което извадиха като документи, като, не като документи, а като информация, как изглежда. Разделили сме го по начин... Ти не си го извадил това. Това го извади Пловдивската община, фондация. Днеска след като ме помоли да всичко... Ти просто го видял в интернет. Точно така. Това е информация, която извади вчера след като се разшумя Пловдивската фондация Пловдив 2019. Точно така. Дай сега да видим. И сега, нека да го разгледаме последния начин. По пера, може би е най-добре по този начин. Дай по-в темпо, зрителя не иска гледа някакви цифри. Дай някакви неща, които са важни и са в такива, има нужда добре, да се чуят. Добре, в бюджета, който всъщност разгледах най-напред, който е за самия концерт, е описана артистичната продукция, нейното създаване, колко пари струва. Има някои неща, които така със сигурност правят впечатление. Например, аз ще те помоля, защото не можах да разбера от самото начало. Примерно, представяне на документи на чернови 8000 евро, как ти се струва? Като... Какво е това? Ми не знам, така пише... Представяне на документи на чернови 8000 евро. Представяне на документи чернови 8000 евро. Тоест, толкова струват листовете, черновите или кое? Евро. Чак даваме в евро, защото там са кръгли сумите, българските... Ти като правиш концерт, имаш ли документи за чернови? Никога не съм правил чернова, виждаш, не знам какво е това. Давай така, друго. Сега, има, разбира се, хонорари за творческия директор, за режисьора на шоуто, но има, примерно, асистент при управлението на проекта, който е с хонорар още по-голям от този на творческия директор. Нали? Има такива неща. Чакай думите... малко. Кое, какво, какво? Ето сега, примерно, творчески директор 8000 евро. Добре. Тоест, ако аз съм творчески директор някой ден... А режисьора? Режисьора на шоуто 2000 евро. Чакай малко. Но има. Творческият директор има 8. Той е голяма работа. Режисьора 2. Да. 2, точно. Но забележи. Чакай, нека да обясня, уважаеми зрители. Режисьора, уважаеми зрители, е този,
който както в един филм, да речем както е Ридли Скотт, прави филма Гладиатор, режисьорът е този, който събира всичко, което се случва, за да може вие да го видите по телевизията. Режисьорът е много важен човек. Той не може да е по-малко важен човек от творческия директор. Е, да. Но ето виж как е оценен на 2000 само. Да, но забележи, асистент при управлението на проекта е 10 750 евро. А това какво е? Ами асистент, какъв който е, асистент? Е повече от режисьор и повече от творческия добре, директор. Окей, хубаво, така, добре, така се решили. Сега има нещо друго, много интересно. Аз се посмях наистина. Кое днеска, музикален надзор 12 000 евро. Каква? Музикален надзор. Музикален какво? Надзор. Надзор. Музикален надзор. Надзор. Тази това дума... да не е строителен надзор, бе. Ние да не правим сграда, бе. Но просто, между другото, думата... Те да не правят сграда. Думата... Музиката, уважаеми зрители, няма нужда от надзор. Това беше по време на социализма. Ми... Тогава имаше социалистически надзор. Може и би... това имаше разни неща, като социалистическа музика. Но може сега... би си изостанал вече, но 12 000 евро. Това е, забележи, повече от творческия директор, повече от режисьора и повече от въпросния асистент, който е повече от у нея другите. Музикален двама. Надзор. Да, значи... Аз само е... да отбележим, че това са някакви неща, уважаеми зрители, които са ги извадили тази общинска фундация. Това, това не го са... пише, да. Това да, няма да. Тук... Добре, да минем нататък. Следващия концерт искам да правя музикален надзор. Разбираш ли? Добре, няма да се спирам на всичко. Мисля, че драгите зрители ще могат да погледнат цифрите. А да кажем и няколко думи за сцената все пак, давай. Защото те казаха, че тя е специално първо, проектирана. Те казаха за тая сцена, като ги гледам вчера, те коментира сцената отделено от всички останали неща, да. Като звук, светлина, да. Екрани и така нататък. Тая сцена, само като практикабли, практикабъл, уважаеми зрители, това е когато е да, едни плоскости, които се слагат върху, едни рамки. Това не е, да, това е сцена, но сцената върви заедно с осветление, звук и така нататък. Да кажа каква е самата сцена, защото казаха, че специално. Аз това ме е жегна малко, защото специална е сцената на Мадона, примерно, която се изработва със специален дизайн или на Бон Джови, които идваха тук също на концерт в София. И след като приключи турнето на Мадона, сцената се разтапя. Тя не само се разглобява, тя се унищожава и се прави, разтапя се метала и се прави нещо друго. Тази сцена, която видяхме там, тя е на така наречената лаерна система, която е, представи си един конструктор, който се подрежда, може на високо, на страни, навсякъде. В нашата сцена, която имахме тук на стадиона... Ти виждал ли си сцена като кула? Ами, чак толкова висока не си спомням да съм виждал. Иначе ето ни специална е. Това е, да, иновация, но не... Какво значи специално? Просто се вместо да я подредят на ширина, да, се направили се подредили на височина. Но не забравяй, това е все пак няма покрив, няма... Ти си по спомнеш... квадратура коя е по-голяма? Тая в Пловдив или тая е нашата, която беше на стадиона? Е, нашата беше към 800 квадрата. А в Пловдив колко? Не мога да преценя. Ама, защото... ама е нагоре. Тя е нагоре. Добре, добре, и... добре да не се... Да. Но ето, сцената има е написана 112 000 евро, което приемаме, че е така. Няма да се задълбавам във всички подробности, защото според мен е, аз да ви кажа честно, светнах се вече как се правят оферти за държавни поръчки. От тоест? Това, което разгледах. Ами ето така се прави, тук малко, там повече. Сега оказа се, че ето едно перо, каквото и да се захвана. Примерно охраната, нощната охрана на техниката или на това, което се е случвало по време на строежа. Какво значи нощна охрана? Ами има дневна охрана на сцената, има и нощна охрана. Тоест, каква е разликата? Едните работят през деня, другите през нощта. Тоест през нощта е по-опасно. Ставката обаче една и съща. 15 евро на човек на ден. Като за нощната охрана има 1380 човеко дни, най-вероятно. Аз така го разбирам по това, което е написано. Значи, представи си колко, какъв ресурс трябва да се е впрегнал там да охранява едни железа. Просто ми е изключително странно. Защото е през нощта. Ти чувал ли си за прочутите плъвски кръци на железа? Добре, да и ние сме охранявали целият стадион, охранявахме тук. Знам с колко хора се прави това. Добре, друго. Така, сега, всичко, което е по тази оферта, в крайна сметка приключва, че на следната цифра 941 000 евро или 1 842 000 024 лева. Е. Сега до тук приключваме, това мисля, че е по-неинтересната част. Тоест, това е кое е интересно? Е, сега изчакай да ти прочета. В 24 часа, сега извадих от там, те са намерили колегите извадки, са извадили от сайта на въпросната фундация, следните цифри. 363 000 лева. За слушай какво? Сега. 363
хиляди. Значи до тук каквото сме говорили, виж само някакви цифри, да. Споменаваме десетки хиляди. 363 хиляди. VIP пакети и подаръци за граждани и гости за снимане и лайв стрим. Тук влизат и отделата и шалчета. Ама отделата са, които се сбиха. Да. Еми, те са много хубави. Да, де, ма, толкова те, затова са, те затова са сбили, защото са скъпи. Добре, може. Да. Не мога да твърдя, няма откъде да го проверя. 90 000 лева. Комуникация на откриващото събитие, включително брандиране на града и оформяне на зони за специални гости. Това какво е? И аз така искам да те попитам. Това са неща, които едни пари даваш за нещо, което не го знаеш какво е. Брандираш Пловдив... Брандиране, да обясним на зрители, брандиране. Да, когато да има... облепваш с определени букви или с определени да. Някакви може плоскости... Може би има плакати, постове някъде, да, плакати, нещо, да. Такива неща. 90 000 лева. Да. 90. Сега, по-интересно. 250 000 лева. Наем на оградата, според мен това означава загражденията, с които са заградили сцената, монтаж и демонтаж, както и за наемане на техника за вдигането и развалянето на 30-метровата кула. Че та ограда по-скъпа от сцената, бе? Значи, сцената е 219 053 лева, а сглабянето и разглабянето, т.е. монтажа и демонтажа е 250 000. Това как ти се струва? Не знам, нямам представа. И това не е прибавено в онази цифра, която... При нас така ли беше? За колко разглобихме? Не имаш фирма и тя изпълнява всичко от начало до край. Ти не можеш... Все едно аз да ме гледаш сутринта да ти напиша в офертата. Днеска ще стана, ще свира един час на пиано, после един час ще композирам, после един час ще правя аранжимент. Не, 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 човек... дей си взимай пример. Добре, от тия неща. Така. Последното. Последното. Внимавай. 352 000 лева за авторски публикации в авторитетни световни медии. Значи ти представиш си до момента водим някакви... Все пак говорим за някакви хиляди левове. 352 000 лева. Днеска направих опит малко да видя какво са публикували. Наистина имаше публикации в някои от новинарските сайтове световни, но аз не спе... Те рекламираха и откриването на... Европейска столица, те и други италианския град, забрай го как се казва в момента, и Пловдив. И не мога да кажа, че това са някакви блестящи авторски публикации, които са зададени от нашите хора. И сега нека да обобщим накрая, защото... Нали, друго, аз има ли някакви пак стотици хиляди? Еми, те, сега да видиш как изглежда цифрата накрая, защото така, значи общата сума за създаването на шоуто, казахме, VIP пакетите, отделцата и шалчетата. Така, сумата, която накрая се получава, 2 милиона 897 024 лева. Това е общо. Значи близо 3 милиона. Без ДДС. Тоест, знаеш, 20% ДДС. Това означава 3 милиона и половина. 300 хиляди, 23 милиона и половина. За 600 хиляди лева ДДС. Да. Пак казвам, сложили сме презумпцията, че ние гадаеме в момент. Ние не сме сигурни. Не, не, това не е по фактури. Това са някакви... Това е по оферта. Самата фондация вади тия цифри. Точно така. И дали е наистина така, всъщност можем само да гадаем. Истината е, че това са хора, които или е това има наистина такива разкарани пари по пера, за да може по-лесно да бъдат откраднати, или са хора аматьори, които нямат никаква представа от това, което правят и лесно са излъгани. А най-вероятно е и двете. Може би и двете. Да, най-вероятно и двете. Защото иначе как ще обясниш музикален надзор? Или как ще обясниш... Ай, да не забравяме, че там беше пълно и с доброволци. Деца, които ги сме... Ето, нали, отваряш доброволци между... Извинявай, за секунда само. Аз днеска доста изчетох. Между 700 и 1000 доброволци струва 2500 евро. Чакай, как така? Ими ето де, така пише. Аз чета, казвам за пореден път, това не е нещо, което си измислям. Това е нещо, просто седнах и то е с изключително сложих. Значи 1000 доброволци, 2500 евро. Много музикален надзор, 12 000 евро. Да. Абе, стига ли, човек? Това не звучи сериозно. Еми... Какъв е твой извод? Аз лично се прибрах в събота вечерта специално вкъщи, исках да го изгледам. Исках да видим наистина едно европейско страхотно шоу и мисля, че имахме всички шансове да го това нещо да се реализира. За съжаление, мен не ми хареса по никакъв начин това, което направиха чужденците. Нито присъстваше българското достатъчно, нито костюмите, нито... А това как е субективно, ме. Колко ти харесва? Ти си ме поканил... Ти харесва? Питаш ме. Аз те питам за цифри, питам дали ти харесва. Това, което е по-ужасно, е, че всъщност това е направено с нашите пари и искам някой ден, както си говорим днеска и разискваме този бюджет или какво да го наречем, да фанем и да разглеждаме и магистралите и всички други неща, които се правят с нашите пари, защото трябва да ни пука за това. Крайна сметка, ние сме го платили цялото това нещо.
Уважаеми зрители, ще се видим само след малко.